Здравейте хора, аз съм Таня Вендър, тук с мен е Скейт Манки и Мъка и ние отново ще отваряме киловите. Така. Отваряй вече. Сега. Добре, първия. Тук не става, това става. И ми почваш. Така видим което не са хвали. О, хубаво. Какво е сапано? Китфен. Взимай, ако имам. Добре, отивам до хома, след така. Може да се изпразниш с мене. Не мисля. Аз съм почти празен. Няма Трета. Карай. Отивам до хома на бързо, рез. Окей. Така беше. Така. Малко да се оправи твич. Така почна да бъва малко. Така. Започваме добре сега. Нека видим нататък какво ще се западне. Един след бонус, който Едно от хубавите неща. да. Има майче 25% шанс да се западне майче. Да, 25. От кит спонсор мани 3%. Да. От 120, от 213. Добре, аз сега почвам. Към Много хората се събраха. То се пусна кея. Я видим дали ще ми се припомни да му взимате нещо. Добре, пусна последния майче. Не предпоследен. Добре. Не стане, не бъде. Така. Няма тук има. Той му беше последния, окей. Добре. Сега той тегля Не, аре. да се припомни. Вече съм махнала, бързо. И Сега да видим какво ще ни се падне. Тук няма смисъл да стоиш. 15 голден блока. И да дойдем от тази страна за последния. Нека дойде, сега е. Тор. Той сега го използва. Е последния. Аз ще до него заете ли? Добре. Еми 10 диаманта. Даймонд блока. Не. Продължава. Пак 30 голден блока, но ти бяха от килче. Аз тук къмпи някакъв Казанова в ВГ. Да. Той е писал леки? Да, вече му са паднал. Ако иска да отиде на едно PvP, така. Добре. Само да се пребирайте ми. Звъна и легендарките. Не знам. Взимай малко. Звън 3. Аз някак толкова взема. Не аз вземам 3. Малко повече на там да си купим, малко храна си взема. И муар бебе. Има хора там. Някак го убиха тук що. Направо ако иска да скачаме, да вземем айтемите. Стрем двойка купон. Аз купувам за спидка. Само се прибирам с проекти набързо. Това е резистанка. Така. Разкачаме. Да. Къде си? Съм готов. Скачай направо преди аз скачам. И стан хелп. Ти не работят майче. Спаш лиса. Да, знам, ти майче не работят. Прочния път за Пия вечер. стрелка. Аре някакъв долу. Пия спидка. И пия... Това е резистант. Скачай зад тоница предат. Оня Казанова. Ето го тук е.
Аз съм точно до планинката. Но мога ги заради, не знам. Като нова и до мене. Добре, аз вон. Го пия. Шпон good boy. Мога ги, не знам що. Яде ли джандарка? Добре, аз вон. Що слага? Той слиза. What? Някакъв скочи ме убил, пък бях изял легендарка. Аз тук ме взяхме и не успявам да уби. Това си моя ранг даже. Ти жена. Тя се тук срещу. Аз кажа амбисайте ме, Тя се знаете спусне. ме. Тя се спусне като майче. Даже. Аз го бия с ръчичка. А ти е жена, бе. Аз съм прича. И тя съм почнала да би с лега, брат. Това е сега ще уби. Сега имам втория лег. Почна се въртика по удела. Така. Аз направо скачам тази дупа, да им млади. Така. Иван, тук е почвам. Опа, сори. Не. Бойния че това. Но успях си пия страничка, фак. Така е, пи. Арда, въй. Аре, умзама. Убиха! Идвай, бързо! Идвай, вземай сега тя, моля ти са. Идвам. Някакъв циганин. Убил го, бързо, идвай. Аре, бързо, вземай, се махай, бързо. Така хора, за клипо бихме един човек, пак е нещо. Отрипах още някаква. Добре, слагай си ги, бягай. Не дей се би, бягай. После пешехо ми се маха отка. Не мога. Добре, ила, не там бе, ила, тук бе. Скри се. Не си тъпа. Ве. И аз бях пълен, не успях да взема новата ми. Така. Виж 7 минути и половина снимам. Само да кажа. Аз не знаеш що. Добре. Паднах. Взел съм Kid King. Работи. Добре, охо, взел съм и глата. Аз взех моята. Добре. И аз нямам твоята. Взел съм няколко блока, които може да се полезни на себе. Окей, ай. Значи в мисъл ти прибираш се. Кит Кинг И аз съм е. взел. И аз е. И панталонки на фен. Така. Готово. Аз ставам после. Правим. Това беше към мен, надявам се клипът ви е харесал. Абонирайте за мен. Харесате си го, оставете коментари дали да продължавам да снимам тук или някъде другаде. И това беше към мен и чао.